Отивам да взема мотора. Седи в BMW и точно днес вали дъжд. Всеки ден беше около 15 до 17 градуса, а сега буквално с половин месец по-рано и някъде това време вече отивам да си го взема. С 200 евро е само паркирането за това време. Не обичам да карам мотор, когато вали дъжд. Измили всички улици, булеварди, магистрали. Тук отдавна няма официални сервизи на европейски производители. Гаранция няма, но все пак продават. Спасибо большое. Иначе продават нови машини. Една X6, X5. Много е важно в Москва, когато си избираш някаква услуга или сервис, близко разстояние до теб. И са окей, хората работят нормално. Малко тъжно сега, но такова е положението. Китайците сега са в вихъра си. Измит. Желая преди всичко на себе си един много добър сезон, без аварии, без происшествия, без глупости, да се забавлява.